как Кейт Мидълтън стана херцогиня Катрин. Категоричното и да проехтя в Уестминстърското аббатство, когато тя се врече във вярност на принц Уилям. Тази сватба хвърли жителите на квартал Столипиново в тежки спомени. Ромите се върнаха към визитата на принц Чарлз през 1998 година. Тогава населението се раздаде за важния гост, организира му разнообразни впечатляващи увеселения и го оттрупа с дарове. В такава неповторима среда се потопи принц Чарлз през ноември 1998 в Столипиново. Знаеш какъв народ беше тук? Мале, от началото, като Лиляна Димитров Кърпани до тук, от народ го посрещаме, да знаеш това. Но той нищо не даде. Много радостни бяхме. Принц да видиш тук, Чарлз да откъде. Близо 13 години след височайшето посещение, в спомените на хората изниква една сватба, на която Чарлз беше почетен гост. Младоженците играеха, спря се до тях, така порадва им се, но не им даде нито лев. Много хубаво хоро играе, стъпките са му прекрасни, ама трябваше да ми помогне. Въпреки огорчението си към бащата, мъжът от Столипиново тъй ведри чувства към сина Уилям. Категоричен е, че при първа възможност ще отскочи да го навести. 4 очи да бъда, да кажа, че на времето, нали, бащата ми е бил при моята тържествена сватба. И останалата част от махалата е с подходяща тържествена настройка за сватбата на Уилям. Чуха по телевизията, по новините, го чухме, че ще се жени. Да са живи и здрави хората. Така в Столипиново попиват всяка новина около сватбата и се вълнуват като за близък човек. Или поне като за човек, чието баща чувстват близък. Играл е на ромска сватба все пак.